Дай му съвет на колегата за Форестър. Значи, искаш да си вземеш Форестър Турбо винаги. Никога не искаш да си взимаш атмосферен Форестър. Обаче, това, което трябва да знаеш е, че Форестър 2.0 XT е много по-добър от Форестър 2.5 XT. И под много по-добър имам предвид, че двигателят не се разглабя постоянно сам. 2.5 мотора на Subaru е много проблемен, когато е с турбо. Двойката не е проблемна, когато е с турбо. Това е първото нещо, което аз научих за Subaru, още преди да започна да ги... Преди да си взема моето. Че турбомотор искаш 2, а не 2.5. Двойката е по-стара и по-здрава. Да. И е по-добре балансирана, между другото.